А, добре. За други работи. Ето, ела, ела хрена. Не, виж, той даже... Той се оплаши вече, да. след като го дари и се оплаши. Това е, по принцип, ако котките имат самочувствие, те много бързо учат кучетата на дистанция. Той вече сега не смее, кой знае колко да... Айде се!